момчета, бе, брата. Здравей, Ангел! Днес имаш участие в нашето заведение, най-новия фолк-клуб в София, казва се Еклипс. Беше вътре вече, как ти се видя обстановката? Аз съм участвал, имал съм участие тук и друг път, мисля, че 2-3 участия съм имал. И сега, като слязах да видя, нали, новата обстановка вече, как е направен заведен, мисля, че е уникално. Само по себе си се вижда, че наистина долу клуба е пълен, фул е с народ. Много хубава обстановка, много хубав ремонт, много обновено, така всичко е прекрасно, перфектно. Надявам се, че ще стане купон тази вечер. И аз така се надявам. Само да те попитам за най-новата ти песен с Дамян, То презачка, понеже тя в момента стана много голям хит и много така набързо. Как решихте така да я направите? На кой беше идеята? Идеята беше на диджей Дамян. Запознахме се с него, той е в нашата фирма и искахме да направим по принцип песента То презачка беше за трио, но тъй като не се осъществи триото, решихме си я запишеме двамата. Мисля, че стана много хубав проект, много си паснахме двамата, много ни харесаха хората. Наистина песента пожена много голям успех и продължава да жене. Да, и по морето, и тепърва в момента, даже това си говорихме вчера с Дамян, че телефонът, че тя тепърва набира скорост сега, защото ние пуснахме за лятото, края на юли беше, за август. И тя на морето така си набра скорост и в момента, които хора се връщат по градовете си, в момента набира още по-голяма скорост. Мисля, че сега тези месеци ще още така ще се държи, ще е голям хит във всички дискотеки. 100% ще изпееш тук за нашите клиенти в Еклипс. То без тази песен не минава никъде вече. Много ми я искат, много я поръчват. Много се кефат всички мацки, всички топ-резачки като тебе. Благодаря. Наистина си топ-резачка. И така мисля, че ще стане един голям купон. Много мацки има вътре, много хора. Нещо да кажеш интернето за албума ти, последния, който си издал? Аз още албум нямам, но е почти готов. Имам, мисля, че вече около 8-9 песни и още една-две песни. Мисля, че ще до края на годината или в началото на другата година ще имам албум с моята компания Ara Music. Искам да ви благодаря от вашия ефир, че така се грижат за мене и че така залагат много на мене и всичко е окей. Аз съм много доволен и от фирмата, и от моите продуценти, и от всички хора по мене, които се грижат. Браво, пожелавам ти успех, дано скоро новият ти албум да го слушаме и тук по-често. Разбира се. Първо, даже мисля, че като излезе албума, мисля, че първо при вас ще го промотираме, така да се вика. Мерси много. Там е една промоция хубава. И за финал да ни пожелаеш нещо на новия клуб. Искам да ви пожелая предимно да сте живи и здрави, така да сте усмихнати, да сте лъчезарни, да сте най-добрите в бранша в София, да имате много успехи, защото заведението наистина се заслужава и който не е идвал, го приветствам да дойде, да види наистина уникално заведението. Но така човек трябва да влезе в едно заведение, да се чувства добре, а тук е наистина много добра обстановка. И да се радвате на всички гости, ние да се радваме изпълнителите на вас и на заведението и да имаме повече участие и да имате повече работа. Дай Боже, благодаря ти и аз ти го желая на теб. Много целувки. Samo po panče
компания, знаем. За най-готвите пробачи, разбира се, тази вечер. За най-добрата! Прави се умна, лудица, нове готи нарушени ще прави. Всичките племица и без да мислят, тръгнаха себе. Хайде, Васко, разкажи тази нощни Васо. Бързо покажи, Васе. Тук съм. За най-добрия за Васко. Герал си. Yo,
аз се дърпам пак миналите школи. Аз си вече ти свободяваш, ти не сваляш, аз се дърпам